Арт Ефир. Добър ден на първият гост в Арт Ефир, Магдалена Николова, бизнес треньор и организационен психолог. Здравейте. Добре дошли. Ще говорим в следващите минути за коучинг, индустрията, нека така общо да го кажем, нещо ново за България. Да кажем, че коуч е най-новата област за увеличаване на успеха на успелите хора, за култура на комуникация, за това, което всеки един от нас може да научи за своето усъвършенстване в работата, пък може би в живота си изобщо като цяло. Да започнем с това, да кажем, че вие сте първият коуч от България, който става член на Международната коуч федерация през 2007. Гост лектор сте, мотивационен оратор и участник в различни международни събития, пък и организирате такива събития тук в България непрекъснато. Да започнем от коучинга и от коучинг индустрията, това ново понятие за повечето, може би, от слушателите ни. Всъщност, коучинга наистина е един нов подход за България, но в световен мащаб от известно време се налага в компаниите, а също така и в личния живот на хората, като един много силен начин да намерим и да развием вътрешните си ресурси. Вие много добре представихте коучинга като подход, който помага и на успелите хора, защото всеки един от нас е успял вече в някаква област. И в този смисъл коучинга ни помага да разгърнем тези вътрешни ресурси, които имаме, да ги приложим в практиката, във всяка една област, в която работим, дали ще бъдат продажби, бизнес, лидерство, личен живот, отношения с близки и приятели. Това го решава всеки един човек самостоятелно. За съжаление, коучинг е чуждица като дума. На български не сме намерили още точния превод и предполагам, че ще остане така, както думата маркетинг също на български език се използва, което малко затруднява разбирането на цялата област, но всъщност става въпрос за индивидуални или групови сесии, в които така наречения коуч работи с клиента или с клиентите си в посока разгръщане на целият потенциал, който те имат, преодоляване на предизвикателствата, които седят пред тях, махане на лимитите, които са ни поставени от нас самите. Много често, когато кажа не вярвам или не мога, или не искам да направя нещо, това са лимити, които са на ниво или потенциал и способности, или нашата мотивация. Тоест тези вътрешни спънки. Точно така. Спънки, саботьори, може да ги наречем по абсолютно различен начин, границите, които си поставяме. И е изключително интересно да видим един човек, който ги маха една по една. Възможно ли всъщност и случва ли се това на практика? Ние го правим самите всеки ден, но не толкова съзнателно. Понякога ни отнема много дълго време, за да махнем едно препятствие пред нас самите. Ще се съгласите с мен, че много често, особено в българския контекст, наричаме тези граници ги наричаме проблеми. Днес имам проблем, утре имам проблеми за решаване. По принцип да говорим много за проблеми. Точно така. А обратното в коучинга ги наричаме предизвикателства и когато един човек вярва, че може да го преодолее и че от другата страна седи едно желано състояние, нещо, което искаме, процесът става много по-бързо и много по-лесно. Още повече, когато има специалист и експерт, който може в рамките на една или две сесии от час и половина да ви помогне много бързо да намерите това малко нещо, което да промените в себе си или в ежедневието си, което буквално да отключи потенциал и енергията и да бъдат разгърнати в живота. Не се ли получава така, че тези предизвикателства или проблемите, с които ние сме свикнали, както ги наричаме в същност, не се ли получава така, че те като че ли са малко повечко тук в България? Вие работите с много големи компании, не само български, но чуждестранни. Изобщо как една българска такава компания се ситуира и справят ли се бизнес лидерите, отделните менеджери с тези предизвикателства? Какви са точно техните проблеми? Със сигурност мога да кажа, че в България наистина има доста повече предизвикателства, отколкото мога да сравнявам с Швейцария, където живях и работих 4 години.
като тези предизвикателства по-скоро идват от външната среда, като пазара, начина на отношение между хората, инфраструктурата, изобщо всичко, което ни заобикаля. И сте напълно права, че разгръщането на този вътрешен потенциал става доста по-трудно тогава, когато имаме и други външни фактори, било то финансови, социални, още културни. повече, че в момента финансовата криза, която също знаем, така, че това е един допълнителен. Но тези клиенти, проблем, с които ние работим, аз ще ги разгранича на индивидуални сесии, вече на работата с екипи и с различни компании, от малки до големи, български до международни. В индивидуалните сесии по-скоро става въпрос за преодоляване на такива предизвикателства, които са в областта на комуникацията най-вече, където аз съм експерт, като под комуникация разбираме и презентационните умения, делегирането в една бизнес среда, умението да продаваме също минава през комуникацията, маркетинга, рекламата са също комуникация, вашата работа е изцяло свързана с комуникацията и там наистина промяната се случва, защото аз я искам и аз мога да я направя. Имате предвид конкретния човек. Аз давам един конкретен пример. Тук що си говорихме за проблеми. Какво ще стане, ако една седмица не използвате думата проблем в речника си? Проблема много често е в нашия начин на мислене и вниманието, което отделяме към някакъв конкретен външен, дали ще е предмет, казус, човек. Проблема не е в самия човек или предмет, е в нашата глава и нашето мислене. Да, и може би така се програмираме за не толкова хубави неща. Точно така. Използвайки думата проблем всекидневно. Да? Това е един от начините. Вече в екипите, в които влизаме, отново голяма част от проблематиката, върху която работим, е наистина отново в комуникацията, дали ще бъде между самите екипи, между оперативното ниво и човека, който управлява компанията, между хората, които отговарят за търговския отдел и крайния клиент, крайния потребител, дали ще в делегирането. Доста от нещата опират в тази посока, вече по отношение на структурата, на начина на случване на нещата. Изключително интересна работа, която и на мен и на целия екип, с който работя, ни дава възможност всеки месец да срещаме поне около 100 нови човека, да влизаме в различни компании. Казвам пак и малки, и големи, да виждаме различни казуси, което дава един много динамичен и интересен поглед върху средата в България. Да, кои са най-четите ви клиенти? Хора, с които работите от отделните сфери? Най-вече в работата ни с екипи е висшето ниво на управление в екипите, като работим и с банковия, фармацевтичния сектор, хранително-вкусовата промишленост. По-скоро така търговските отдели е втората целева група. Доколкото в индивидуалните коучинг сесии вече се работи с най-различни хора, които най-вече презентират в обществото, които се занимават с комуникация, които също минават, например, от една позиция, в която са били до момента в по-високите нива на иерархията и стартират собствен бизнес. Това също е интересен казус. Или пък, така може би един от любимите ми казуси е тогава, когато работим с жени лидери, защото те също имат своето място и бързо развитие в България. Да, виждам, че вие сте един от така основните лектори по време на този семинар, който се беше провел на тема жените лидери. Да, 2007 година. Zonta International, една дамска организация, която можем да я представим като дамски еквивалент на Rotary Club, направи най-голямата конференция в България с 200 участника от 7 страни и ме бяха поканили да закрия конференцията точно с тази тема. Броят и на жените лидери се увеличава. Увеличава се константно. Скоро попаднах на изключително интересна статия от 46-та година за 10 най-влиятелни жени в Щатите. Беше много интересно да прочета за първата жена, която влиза в Сената, за Бес Труман, съответно хора, които са дали началото на това, което виждаме в момента. В България има много жени лидери на ниво изпълнителни директори, на ниво кметове, министри и така нататък. Така че това е една наистина много положителна социална среда, в която дамите да се развиват. Коучинга може да го определим като една психологическа и организационна техника за придобиване на култура на организирането на личния и професионалния живот по посока на успеха и справянето с кризи. Може да говорим, че съществува реално такава култура на комуникация у нас?
Това бих казала, че зависи от вътрешното желание на един човек и от вниманието, което отделя на комуникацията. Това, което споменахте преди малко, е точно така и ето защо аз също се занимавам с коучинг, по-скоро и в ролята ми на организационен психолог и на бизнес треньор. Оттам нататък, дали една компания решава да създаде култура на комуникация, е решение, което може да бъде подкрепено с допълнително обучение, тренинг и съответно тогава, когато мениджъра или лидера в тази организация дава свой автентичен пример за това, аз мога да комуникирам ефективно, мога да делегирам ефективно, хората започват да развиват